Пичове, здравейте! Понеже много хора ме питаха из интернет точно какъв е новия проект след E36, която сътворихме с господин Аспив, ето този сервис. А именно, ето това е колата. Първа серия, закупихме преди 2 години с двигател от 1.6. Ръчна скорост на кутия, купето в сравнително добро състояние и се започнаха всички видове модификации и тунинги по него. А именно, бяхме си определили да сложим N54 като двигател, да го запазим с битурбо варианта и да, ако можем, да сложим DCT като автоматична скоростна кутия, което се оказа реално една от най-трудните неща в колата и от най-трудните модове, така да го кажем. Справихме се. Ето в този вид е в момента колата. Тук салона, естествено нещо меко, за да се сяда на него на дългите пътувания до Калояново, Серес и така нататък, тъй като аз обичам да си карам всички коли на ход, да не въртя гуми, сликове и така нататък, директно отивам, карам, взимам някоя друга купа, евентуално и се прибирам. Това е идеята и на този проект ще бъде. Много кратък апдейт. Какво имаме като стъпки от тук на там? А именно те са да свържем метаноловата система, т.е. тя е вече свързана. Да налеем метанол 50 на 50, да я настроим и да вдигнем леко буста, тъй като на миналото състезание реално директно от този подемник, или по-скоро от този, след 2 години изглабяне и така нататък, отидохме директно на състезанието и естествено това предвещаваше куп проблеми, които се опитахме да отстраним и на пистата. Благодарение на много приятели, които помогнаха, перките, без да искаме ги притиснахме с едни свински опашки за радиатора. Те реално изгоряха, сменихме ги. След това изгубихме налягане изцяло. Нямаше как да открием на пистата проблема. Ето този туропът създаде реално проблема. Бил е много близо до изпускателите и естествено се опекал и се е спукал. Сега ще отстраним този проблем за следващото и реално и последно каране за тази година на Super Select и се надявам да имаме нужното налягане или по-скоро някакво нормално налягане от бар и половина, да кажем, да тестваме колата как ще се представи и да им напред с многото неща, които сме си предвидели за зимния сезон, а именно аеро. Както виждате в момента най-вероятно целият въздух се събира тук, надига предницата, аз го усетих и на еската, колата в никакъв случай не завива като 36-цата все още, ми се иска да й пуснем още малко наклони, да подобрим малко настройките, въобще на цялостно и на DCT-то при смените надолу, а и нагоре естествено. Други основни проблеми, които имахме, бяха охлаждането. Имахме проблеми и с температури на масло, и с температури на вода. Това го дължим в момента на недобрия флоу на въздуха, тъй като нямахме време естествено да сложим нито кората, която е тази много важната отдолу, нито да затворим отгоре. Ето ви на пистата се опитахме да побългарим нещата, но не се получи. Така че сега ще трябва да мислим някакси да направим по-сериозни отвори и да насочим въздуха на правилните места в радиаторите, за да видим дали това няма да подобри нещата с охлажданията.
Иначе имаме и маслен радиатор 12 редов или 18 редов, ако не се лъжа. Имаме радиатор за маслото на кутията. Имаме едни от най-големите водни радиатори. Но въпреки всичко, най-вероятно насочването на самия флоу не е в момента оптимален и затова нещата не се получават с температурите. Две думи за метаноловата инжекция. Имаме няколко дюзи. Мислим да ползваме една от най-малките, тъй като идеята ни е да използваме метанола само единствено за охлаждане на горивните смеси. В никакъв случай не се иска да го използваме за допълнително впръскване на гориво и да разчитаме на него, тъй като ако в един момент свърши, това естествено би било проблем на пистата. Ето го интериора. Старахме се да изглежда максимално изчистено, максимално заводски. Естествено сега ще подредим абсолютно всички кори отзад. Стандартния салон. Почти нищо няма олекотено по колата. И за момента така мисля и да остане. В общи линии това като за първо видео информативно мисля, че е достатъчно. Ако има нещо, питайте. Ще се радвам да ви отговоря. За сега сме с стандартните спирачки от 335 с DS 2500 като накладки. Гумите са Nankang AR1. Така, доста хора, които карат с тях, подобриха времената си от миналата година драстично, така че гумата е много добра, предполагам, но аз все още нямам база за сравнение, така че тепърва предстои да видим. Имам още доста идеи за проекта. Като начало мислим да се придържаме към доста сейфти, наляганията и конските сили, всичко около 400 коня. Напълно мисля, че ни устройва за писта като Калояно, вече за СРС ще е друго, ще преценим. Това е за сега от нас. Утре тепърва предстоят настройки на малко по-високо налягане, да видим какво се случва. И така, ще ви държим в течение. Надявам се да направим едно тестово каране другата седмица на Калояново. За да видим дали... И ако всичко е наред на Супер Селекта, вече цялата газ и да видим къде се намира колата лека по лека да започне да дава някакви резултати, за да видим въобще дали има потенциал, който всички си мислим, че най-вероятно ще има. От мен до скоро!